ето горе-долу, някъде около ръбчето на пазимало и икона с... Кажи го, защо ми звъниш? Сега ще се скарат кой да влезе, кой да не влезе. Хората с камери да дойдат много важно. Хората, които да заснемат. Ако влезем вътре на слушане, няма да влезе покайда. Залата е голяма. Тя ще влезе вътре. Хора да чакате, не гледай. Давай, айде. Голямата зала за всички има място, влизаме всички. Като нарича тази информация. Разследват, когато има нещо конкретно, ще се изнесе публично. Тоест ще бъде приключен поредния случай с неизвестен извършител. Вие сте човека. Има камери, трябва да се взема запис. Вие сте човека, който не може да Германия се сравнява. Когато получите сигнал за този, който живее в вас, може да полиси. Така искате да ми кажете, че опората е нещо, което всеки един от нас може да влезе. тук също е Точно ние какво правим, да се справя с този проблем. Трябва да кажете къде, с кой имаме договор, колко кастраци са направени, колко кучета са осиновени в Германия, колко са излезли в Германия се сравнява. Когато получите сигнал за този, който живее в вас, може да полиси. Така искате да ми кажете, че опората е нещо, което всеки един от нас може да влезе. Точно така, стига да искаш. Това са Чудесно! това вече е желание. Да,